Здравейте и добре дошли в Немския хомеопатичен съюз, един от водещите производители на природни лекарства в световен мащаб. Немският хомеопатичен съюз е дъщерна фирма на Schwabe Pharmaceuticals Group. Schwabe е компания с над 100 годишен опит в сферата на природните продукти и фитопрепарати. Философията ни за грижовното лечение е базирана на принципа на интегрирането на два важни компонента в нашата работа. Това са натуралните съставки в комбинация с използване на последните технологии в проведените научни и клинични изследвания. В практиката на здравните специалисти в повече от 90% от случаите на инфекциозни заболявания става въпрос за грип и настинки. Ежегодната грипна епидемия засяга повече от 15% от населението на Германия. Обикновено поразени са горните дихателни пътища. Налага се пациентите да отсъстват от работа или училище, а това има сериозни социални и икономически последици. Повечето от нас добре познават симптомите на настинката, свързани с отпадналост, хрема, главоболие, болки в гърлото, а в някои случаи и лека температура. Здравият организъм се справя с неразположението за няколко дни, дори без медикаменти. Но ако се заразим с грипен вирус, симптомите са много по-тежки. Те се появяват изведнъж, температурата може да се покачи над 39 градуса и това състояние да продължи няколко дни. Освен това може да е налице затруднено дишане, както и болки в мускулите и крайниците. И настинката, и грипът могат да бъдат причинени от множество различни вируси. Интересен факт е, че на площ колкото глава на кърфица могат да се поберат 500 билиона вируси. И какво се случва, когато вирусът атакува клетката? Както знаем, при грипния вирус носител на генетичната информация е рибонуклеиновата киселина. Тя е сегментирана в 8 молекули, което благоприятства мутацията на вируса. Структурата й помага на вируса много бързо да проникне в клетката и това да доведе до репликацията му в цитоплазмата. Там той се размножава и нарушава метаболизма на клетката. Клетката изключително бързо се променя и възприема генетичната информация от грипния вирус. Започват първите симптоми и заразяването на нови клетки. За щастие, имунната ни система е в бойна готовност през цялото време. Тя безпогрешно открива вирусите възможно най-бързо и ги унищожава, за да предпази тялото от сериозно заболяване. Има няколко малки и простички неща, които може да направим, за да се предпазим от настинка. Кои са те? Честото миене на ръцете, особено преди хранене. Балансирано хранене с богата на витамини и минерали храна. Редовни физически упражнения. Разбира се, силната имунна система е най-добрата защита. Инфлуцит е хомеопатично комплексно лекарство, което стимулира и засилва самозащитните сили на тялото. Инфлуцит е високоефективен препарат, който съкращава времето на боледуване, отслабва симптомите при настинка, понижава температурата и няма никакви странични ефекти. Освен това, инфлуцит е с отлична поносимост и напълно безопасен за деца и по време на бременност. Производството на висококачествените препарати в Немския хомеопатичен съюз започва с внимателна селекция на натуралните съставки. Инфлуцит, произведен от Немския хомеопатичен съюз, съчетава 6 базови съставки. Аконит – доказан в лечението на остри внезапни възпалителни заболявания с много висока температура. Бриония – изключително ефективна при заболявания на респираторния тракт, които се характеризират със суха, спастична кашлица. Евпаториум перфолиатум облегчава болките в мускулите и крайниците. Геоземиумът има доказан ефект при силно главоболие и силно чувство на отпадналост. Ипекакуаната помага при възпалителни процеси с хрема и повръщане. Когато мукозните мембрани са раздразнени и възпалени, или пациентът не може да се възстанови дълго време, фосфорът често успява да помогне. Най-важният приоритет на Немският хомеопатичен съюз е винаги да произвежда препаратите с отлично немско качество и затова активните съставки преминават серия от тестове преди да бъдат използвани.
Проверката на качеството на продуктите се прави често и то от независими експерти. Немският хомеопатичен съюз се гордее много със сертификата си за биоземеделие за отглеждането на изходните растения. Контролът на качеството в Немския хомеопатичен съюз също така включва лабораторни тестове и множество процедури, които показват, че изходният материал отговаря на високите стандарти за производство. Производството и преработката на изходния материал се правят стриктно съгласно изискванията за добра производствена практика, известна като GMP стандарти. Немският хомеопатичен съюз постоянно интегрира последни научни и технологични достижения в производствените си съоръжения. Различни клинични изследвания в последните 20 години доказват ефективността, поносимостта и безопасността на инфлуцит в лечението на острите възпаления на горния респираторен тракт. Това наричаме тройният ефект на инфлуцит. Инфлуцит демонстрира клинична ефективност. Инфлуцит доказва всеки ден щадящият си и напълно безопасен начин на действие. Инфлуцит показва, че допринася за възвръщането на баланса в тялото на пациента. Поредното доказателство за силата на инфлуцит идва след проведено клинично проучване от доктор Тине Земалвиц от Мюнхен, Германия и нейният екип. През 2011 година международен екип от учени изследва повече от 500 пациенти, страдащи от висока температура и още типични симптоми на грип и настинка за период от 14 дни. Повече от 50% от изследваните пациенти са деца под 12 години. Терапевтичният отговор при всички пациенти, лекувани с стандартните симптоматични лекарства плюс инфлуцит, е показал сигнификантна разлика в сравнение с тези в контролната група, лекувана само с стандартните симптоматични средства. Контролната група на инфлуцит показва много по-бързо връщане към ежедневните си дейности. Сигнификантна разлика в удовлетвореността на пациентите от лечението и сигнификантна разлика в по-ниският прием на стандартните симптоматични средства. Изключително високият профил на безопасност на инфлуцит е демонстриран в различни клинични проучвания. Почти отсъстват реакции на непоносимост, дори в много редките случаи те са леки и напълно пренебрежими. Като пример, тази фигура показва резултатите за безопасността на лечението с инфлуцит в международно клинично изследване, включващо 600 пациенти на възраст от 1 до 78 години. Както показват фигурите, само 0,3%, което е 2 от 600-те пациенти, съобщават за симптоми на непоносимост към инфлуцит. В друго скорошно проучване, само 3 от 261 пациенти съобщават за непоносимост към лекарството и всички я описват като много лека. Във всички клинични изследвания, проведени наскоро, инфлуцит показва, че е ефективен и безопасен начин на лечение за острите респираторни инфекции. В допълнение, постмаркетинговият дългогодишен опит с инфлуцит в различни държави потвърждава отличния профил на безопасност на препарата. Освен клиничните проучвания, са направени и експериментални опити, включително инвитро и инвиво изследвания. Инвитро опитите с инфлуцит показват сигнификантна разлика в потискането на вирусната репликация. За разлика от специфичните противовирусни препарати, инфлуцит показва високо, неспецифично протективно действие на клетъчно ниво. Дори инвиво опитите с инфлуцит показват неговия позитивен ефект, който може да бъде определен не толкова като директно антивирусен, а по-скоро адаптивен. Резултатът е повишаване на устойчивостта на целия организъм срещу вирусните инфекции. Инфлуцит разполага с научни доказателства за своята ефективност и безопасност в лечението на често разпространените инфекции на горния респираторен тракт. Редуцирането на температурата и облегчаването на симптомите на грип и настинка, бързото време на възстановяване настъпват независимо от възрастта на пациентите. Не на последно място, инфлуцит е безопасен продукт с висока степен на поносимост и може да бъде предписан и на деца, и на възрастни.